и обяснил как лунното светило расте или търпи намаляване и показал с колко огненият кръг на Слънцето превъзхожда по мярка земния свят, както и с какви имена и под какви знаци на небесния свод при накланяне и обратно движение 346 звезди стремглаво се устремяват от изгрев към залез. Какво, питам, било удоволствието, мъже най-храбри, когато и за малко се освобождавали от оръжие, да се напояват с философски учения. Би видял единия да изследва устройството на небето, другия природата на тревите и храстите, този да наблюдава ползите и вредите на луната, онзи движенията на Слънцето и как чрез въртенето на небето онези, които бързат към изток, биват отнесени обратно към запад и как, щом разберат причината, намират покой. В този текст Йорданес ни представя не просто един жрец, а цялостна образователна система.